И здравейте, приятели! Днес ще снимаме в YouTube на кратки епизоди. Чакайте малко, само да направя едни неща и отиваме да гледаме. Ето изгледам тук и мисля да гледаме ето това навън. Make a choice, make a choice, make a choice right now. Make a choice, make a choice, make a choice right now. Изгледаме рекламата. Ще я спонсорирам, нищо, че няма да ми дадат пари. Пресявай само действителни отстъпки на Пазарувай. Вземи правилното решение, каквото и да ти донесе живота. Избери предвидливо. Какво правиш? Ще ма блъснеш, бе? Извинявай. Опитах се, обаче пусти късмет. Не успях. Нищо другия път. Сержант Хаджи Атанасов, дай ми документите за проверка веднага. Ама въобще не съм полицай, господин пиян. Какъв си тогава? Българин? Българин, само че пиян българин. Сега, моето момче. Ти знаеш ли каква е разликата между шестката зъби и моркова? Не. Тогава трябва много да внимаваш, като си купуваш четка за зъби, да не ти пробутат някой морков. Така, много внимателно сега ме слушай. Ако не си гледал новини, аз ще просветля. На водачи, които шофират под въздействието на алкохол или наркотични субстанции, директно им се отнема МПС-то. Това ясно ли ти е? Ти знаеш ли кой съм аз? Ако не знаете какво е МПС, ето тук, гледайте тук. Жандар. Аз, бе, менце. Какво ще правиш? Ще конфискувам. Защо? Защото такъв е закона, а ти си в нарушение. В случая, аз съм закона и ти си нарушение. Забавно ли ти е? Не, просто се смея. Извинявай, обаче аз съм в нарушение, ако съм пиян. Аз не съм. Тогава, като не си пиян, що говориш така? Защото имам говорен дефект. Сигурен си, че те е само говорен дефект. Абсолютно. И какъв е? Заеквам много. Ти не заекваш, бе, ти направо влачиш. Аз влача, за да не заеквам. Защото ако почна да ти говоря нормално, тук цял ден не можем да се разберем. Докторите... Така ми казаха докторите. Аз съм доктор, между другото. От операция се връщам. И как мина операцията? Айде, слизай от колата да не те изкарам аз. Благодаря. Ключовете на автомобила, моля. Не ти трябва тая барака, бе, приятел. Тя никой няма да ти я купи. Тя няма спирачки. Значи спирачки нямаш, така ли? Това няма как да го докажеш. Ти току-що го каза. Да, ма не го доказах. Така че се е сторила. Говорният дефект понякога не се чувам, ако говоря. Айде, дай ключовете, че без това след малко ми свършва смяната. Няма да стане тази работа. Аз съм гражданин и искам да си потърся правилата. Ами тогава, като искаш така, та водя на дрегера да духаш. И ако покажеш, че не си пил, да пускам да си ходиш. На този твой дрегер няма да духам. Кой знае кой му е духал? Искам кръвна проба. Като искаш кръвна проба, айде тогава да ходим да ти вземат кръв. Не! Страх ме е от игли. Как ще изтрагва, нали беше доктор? Аз съм доктор на науките. Любител гинеколог.
Айде, предавай ми ключовете веднага. Моля се, приятел, сега виждаш каква безредица цари, цяла България е по света и у нас. С мен тази държава няма да се оправи. Нито с тебе, нито с той оне. Трябва да сме обединени и да се борим всички срещу престъплението. Не да се конфискуваме. Аз точно това правя. Боря се срещу престъпленията. Ключовете веднага. Аз тебе те уважавам. Ти мене уважаваш ли, ма? Препоръчвам ви. Не, че само да ми дадат пари. Просто мързи да изреждам. Време е за разтапящи оферти в Laptop BG. Вземи 15 Недейте, си го причинявайте. Имам същия. инчов лаптоп Lenovo IdeaPad 1 с Ryzen 7 и 16 GB. Моля ти се сега, хора сме, не се знае, утре може аз да ти потрябвам за нещо. Всички патрули. В Народното събрание току-що депутат е променил текста на закона за конфискуването на автомобили, тъй като са конфискували автомобил на негов приятел. Сега всички водачи, употребили алкохол или наркотици, да не им бъде конфискуван автомобила, а само да бъдат арестувани. Видя ли какво каза Дрегера? Айде сега веднага, дай ми ключовите на колата, преди да съм се разбеснял тук. Аз само спокой, малко не ми говори така, бе. Не чули какво казах? Аз ключовете ще ги дам, обаче ще арестувам. Ти знаеш ли кой съм аз? Мен целият мен... Какво? Ще те арестувам, ти казах. Без конфискация на МПС, пълним арестите с измет. Айде. Моля се, приятел, виждаш в каква безредица цари навсякъде, цяла България по света у нас. Точно сме тази... Всички патрули! Отново имаме промяна в текста, тъй като на друг депутат са хванали сина на Друсън като мастия. Сега всички водачи, употребили алкохол или наркотици, няма да бъдат арестувани. Видя ли сега? Няма никакво значение колко съм пил. Всички нарушители ще бъдат глобявани с 10 000 лева. Добре, че не съм пил. Идеално, любимото ми. Ще пием. Ще пишем. Моля ти се, приятел, виждаш в каква безредица цари навсякъде цяла България. Точно с мен не мислиш, че... Депутат беше хванат да шофира в нетрезво състояние. Сега всички водачи, употребили алкохол или наркотици, ако бъдат спрени от полицаи, веднага да арестуват полицая за това, че ги е спрял. Какво? И да му конфискуват патрулката, както и личният автомобил и апартамента. Видя ли какво става, като гласуваш за правилните хора? Айде сега, моето момче, белезниците да ми дадеш веднага. Ма чакай, как ще ти... Няма какво да чакам. Ключовите за патрулката, личния автомобил и апартамента, жената ти, майка ти, всичко искам. Тая униформа емка ли? Ма моля те се, бе, стига, дай да вземем да измислим нещо, какви са тия работи сега. Нищо няма да мислим. Казах ли ти, че нещата може изведнъж да се обърнат? Така става в нашата държава. Айде сега, като ти знае много устата, казвай на къде са работите, които трябва да вземаш. Жена си как се казва? Марийка се казва. Обича да я вика спати и мрази да гледа футбол. Сега ще заобичате. Независимо от обстоятелствата, никога не шофирайте в нетрезво състояние, защото освен, че застрашавате вашия живот, застрашавате и живота на невинни хора. Хора, не мога да повярвам, че само за 2 седмици всички приордери на дневникът на Каролайн са вече изчерпани. Всичко е купено, много е яко, много ви благодаря за интереса и все пак следете магазина ни в Sunday Habit, защото може да има някакви останали бройки или някой пък да се отказва от поръчката си. Аз съм много щастлива, благодаря. А пък аз да ви напомня, че 101% buy one си е в наличност и ако някой я няма, може сега да отиде да се я купи. Също друго много яко нещо е, че имаме Back to School колекция и може и нея да проверите в нашия магазин. Повече линк в описанието.
Пак ли го обърках? Да. Линк долу в описанието. Също така, абонирайте се за канала, ако още не сте. И се абонирайте за новият ни канал, Светът на Ванката бонус, където има ново видео. Чао! Какво пак искаш, бе, младеж? Малко ли проблеми ти се навъриха на главата, че пак се занимаваш с мен? Плюс това аз вече нямам какво да ти вземам. Смениха правителството. И ко? Те и другите пак са нашите, бе. Новия закон за водачи под влиянието на алкохол или наркотици е конфискуване на автомобила, затвор и глоба 10 000 лева. Тук обаче има една подробност, моето момче, на която новото правителство е обърнала внимание, а ти не си под влияние. Аз не съм под влияние на алкохол, а алкохол е под мое влияние. Разбираш ли? И сега ти, ко ще направиш? Ще ме фанеш. Началник, напускам. Съжалявам, Хаджи Атанасов, но новият закон за напускане гласи затвор до живот. Ко ще правим сега? Ще пишем ли? И тук ще приключваме с записа. Дано ви е харесал клипа. До другия четвъртък. Чао!